Извънредната комисия, която съди Васил Иванов Кунчев, подробно описва разпитите му. В един от протоколите на въпрос «Как ви заловиха?», той отговаря така. Към 10 часа сутринта по турски, около 4-5 нашенски, когато излязох от Къкринско ханче, аз видях пред вратата един въоръжен с пушка. Попитах го кой е той, той ме улови за ръката. У мене имаше два револвера, извадих ги и раних в ръката човека, който ме хвана. После започнах, опитах се да бягам, обаче държащият не ме пусна. Пристигнаха другарите му, удариха ме по главата и аз паднах там. Заловиха ме. От 1873 година до днес най-важният въпрос е кой предаде Левски. В началото всички говорят, че това е поп Кръстю. Той е член на Ловешкия частен революционен комитет и е негов касиер. Тази версия за първи път е оформена от Любен Каравелов, а след това описана и от Захари Стоянов и Иван Вазов. Поддържат я съратниците на Левски – Никола Цвятков, Величка Хашнова и Мария Сиркова. Димитър Общи също е спряган за предател, защото пред извънредната комисия, която го съди за обира в Арабаконак, той издава революционната организация. През последните години има и друг прочит на събитията. Още от 1869-1870 година властите знаят кой е Левски. Тези сведения властите имат много преди обира, преди Арабаконак. Новите документи, които бяха включени в научно обращение през последните 2-3 години, го доказват по категоричен начин. Защото управителя на Дунавския велет преди обира информира великия визир за ролята, която изпълнява Васил Левски, за това, че той се готви да прехвърли големи партиди оръжие с оглед на подготовката на бъдещото българско въстание. Историкът Младен Стоянов също подробно изследва работата на извънредната комисия в София, която съди Апостола на свободата. Левски е нямало отърване, като видите членовете, подбуждане, внасяне на оръжие, създаване на комитети, връзки с чужбина, нали, с подготовка на сваляне на султана. Смъртната присъда на Апостола на свободата е произнесена на 14 януари 1873 година. Седмица по-късно по целесъобразност е потвърдена и от султан Абдулазис.